Добър вечер, гледате Светът е бизнес в ефира на Bloomberg TV България. Аз съм Ивайло Лаков, а мой гост, макар и виртуално, от Великобритания. Тази вечер е политическият анализатор Петър Якимов. Ще коментираме глобалната конюнктура в контекста на войната, какво следва след украинската контраофанзива, какво се случва на срещата в Самарканд в Узбекистан, където Путин и Си Цзинпин присъстват заедно с още други важни лидери. Петър, чуваме ли се? Привет! Здравейте! Идеално! Привет! Привет на теб и на екипа, както и на вашите зрители. Благодаря за този разговор. Да почнем от там. Какво следва според вас след украинската контраофанзива, която протече доста успешно, за мнозина изненадващо, но очерта някои съществени слабости в организацията на руската армия? Всъщност аз бих цитирал един от висшестоящите американски военни експерти, който каза най-изненадани от тази контраофанзива бяха руснаците. Какво следва? Ами, вижте, мисля, че още април месец, след тоталния провал на атаката срещу Киев и сриването на Харковския фронт, беше ясно, че руската армия изпитва проблеми с логистиката, с организацията на военните на армиите и с координацията между тях. И всъщност това виждаме и в момента. Какво следва? Следва загуба на Русия. Кога ще стане това, разбира се, не мога да прогнозирам. Ами, едно от опасенията е, че Русия може да се опита да ескалира конфликта още. Какви биха били възможните действия на Путин според вас? Мисля, че на Путин остава, всъщност бих казал, че му остават само два хода. Един е използване на химически оръжия, другия е използване на ядреното оръжие. Всъщност руската политика се опитва да ескалира конфликта още от началото на самия конфликт, още от март месец, началото на март месец, когато наратива беше, че говорихме за някакви биолаборатории с едни птици, комари, които специално атакуват руснаци. Говорихме за тайни бази на НАТО в Украина, че се води война всъщност между Русия и Съединените американски щати. Това беше опит да на Русия, според мен, да изведе конфликта от чисто локалния, в смисъл Русия-Украина конфликт, към по-глобален конфликт, с който да мобилизира обществото в Русия, както и да мобилизира потенциални съюзници в целия свят, които, разбира се, са антиамерикански настроени. До тук това не му се получава. Така че аз затова казвам, има два изхода за ескалация. Единият е химически използване на химическо оръжие, като се обвини Украина за нейното използване. И втория, ядреното оръжие. Аз не мисля, че останалата част от Кремъл, тъй като нека да сме коректни, Путин може да е авторитарен владетел в Русия, но не е тоталитарен. Т.е. той не е Сталин и никога няма да бъде. Колкото и да се му се иска. Така че останалите в Кремъл, които се управляват с него, едва ли ще му позволят, поне аз така смятам. Добре, Те имат какво да пазят, така да го кажа. Те имат какво да пазят. Аз се надявам, че там постепенно нещата започват да се променят, защото се чуват все повече новини от различни политици, общинари, мисля, някакви му поискаха оставката на Путин. Все повече ще става ясно в обществото какво се случва и може би той ще бъде подложен на натиск, може би дори да бъде свален по някое време скоро. Бих казал следното, за да сме така по-ясни с картинката в руското общество. Путин в момента е в капан. Ако мога да го обясня с две думи за какво става дума. Реално обществото в Русия се състои от три части, като две от частите са малки,
а едната е голямата част от обществото. Говоря като цяло обществото, гражданите на Русия. Двете малки части, да кажем около 10 до 15% са двете противоборстващи се групи, които са едната е против войната, другата са така наречените радикали, които искат, нали, мащабна мобилизация, нахлуване в Украина с цялата армия, не с тези части, които са в момента, ескалация на конфликта и всичко останало, което ние чуваме от руските да контролирани от Кремъл медии. А голямата част индиферентна ли е? Точно така. Голямата част всъщност е така наречената деполитизирана част, което управлението на Путин, 20-годишното управление, успя да постигне. Всъщност, благодарение на тази голяма част, той е на власт, защото те не се интересуват от политика, те не искат да знаят нищо за политиката, те не се интересуват от войната в Украина и не искат по никакъв начин да бъдат забърквани в тази война. Те искат своите сапунени опери, искат да си живеят живота така, както до сега са си го живяли и нищо друго не ги интересува. Да, ама ако хладилниците им останат празни, нещата ще се променят. Не точно хладилниците. Всъщност Путин, поради провала, който видяхме в момента в Харковска област, трябва по някакъв начин да компенсира тези загуби на руската армия, която се намира в Украина. Той не може да ги направи по друг начин, освен да мобилизира някаква част от това население. Обаче някаква част от това население е точно от тези индиферентни хора. Тъй като те не искат да се занимават с войната в Украина, това е риска за Путин да падне от власт, защото те ще бъдат извадени от зоната си на комфорт. От друга страна, ако не го направи, тези радикали, за които говорим, те може да са 10 до 15%, но те са достатъчно агресивни, за да могат да го свалят от власт. Така че Путин в момента е в капан. До сега той успяваше да се справи с това. Ето там имаме една специална операция. Тук живота си продължава както си до сега и всичко останало. И всички бяха щастливи и доволни и никой не се занимаваше с нищо. Обаче в момента той влиза в капан, който не съм сигурен, че може да излезе от него. Като заговорихте за капани, всички качествени медии, световни и локални, в момента съдържат анализи, свързани с една среща в Узбекистан, в Самарканд, на Шанхайската организация за сътрудничество, на която китайският президент Си Цзинпин, това било първото му излизане от началото на пандемията, повече от 900 дни, това е първото посещение в чужбина, срещат се с Путин и се формира някаква своеобразна нова ос, която да представлява алтернатива на Америка и алтернатива на Запада. Някаква ос, която да тласка света към многополюсност и прочие неща. Но всъщност коментарите на повечето анализатори се свеждат до това, че в тая прегръдка между Пекин и Москва руснаците ще бъдат младшия партньор. Те всъщност са на път да се превърнат в нещо като продоволствена база на Китай. Вие какво мислите на тая тема? Абсолютно съм съгласен с тези анализатори, които го коментират. Аз проследих какво се случи на срещата в Самарканд. Де-факто Китай, този формат, който е шанхайския формат, е изключително полезен за Китай, тъй като се очертава да бъде лидера на тази група, която е в това шанхайско споразумение. Русия, колкото и да се опитва, от тук нататък нейното бъдеще даже не е младши партньор, а е редови член. Тъй като за да си младши партньор, все пак ти трябва да имаш някакъв капацитет. Дали ще е военен, дали ще е икономически. Ние виждаме ясно, че военен капацитет Русия няма. Мисля, че от тук нататък всички потребители на руско оръжие дълбоко ще се замислят дали да го купуват, тъй като се доказва. Като си помисля само колко кофи с мастило се изписаха за великите руски нови оръжия. То не бяха ракети, то не бяха свръхзвукови, нови танкови и прочие. Къде са? За съжаление, или за наша радост, няма такива. Може би на картинка ги има, но аз затова казвам, че Путин не е Сталин. Имайте преди, че направя една бърза препратка към Втората световна война. Сталин влиза във Втората световна война с изключително модерно въоръжение.
Нали, не говорим за капацитета на съветската армия към онзи момент като командване, но специално от към оръжия са били на едно изключително високо технологично към онзи момент. Разликата в момента е, че ние видяхме оръжие, което за съжаление или за радост, както казвам, за тяхно съжаление и за наша радост, е не конкурентно способно. Така че да се върна на Самарканд, според мен Путин се опитва да си намери съюзници. Путин няма съюзници в света. Има някакви ситуационни съюзи с някакви странни режими, които имат нужда към дадения момент, но те са готови във всеки един момент да ги зарежат, защото техният приоритет винаги е бил Съединените американски щати и Западна Европа. Другото, което според мен се случи, се опитва да направи Путин в Самарканд, е един, може би, малко известен факт на българската публика, е, че има едни 100 милиарда долара. Които Китай държи блокирани. Ами, те точно не са блокирани. Това са активи, които Русия е закупила в Китай и е сложила в банки като депозити, но освобождаването им минава задължително през решение на правителството. Тоест, те не са блокирани, но са, да кажем, трудно достъпни. Тоест, има една процедура, която китайската компартия трябва да осъществи, правителството трябва да разреши тези активи да бъдат освободени. И това не е само за Русия, това е политика на Китай от много години към всички държави, които искат да придобиват активи в Китайската народна република. Така че аз така разчитам, защото там имаше един много важен момент. Путин каза, че той подкрепя, Русия подкрепя политиката на Китай за единен Китай. Сега аз тук не знам дали да се впускаме в тази тема за политиката на два Китая, които са... Това е казуса за Тайван, да. Те и американците казват, че подкрепят тая политика. Само че от другата страна. Че по различен начин. Да, тъй като Тайван, истинското име на Тайван е Република Китай. Имаме Република Китай и Китайската народна република и това е решението за два Китая, което е на Хенри Кисинджер. Да не влизаме в тайванската тема, защото няма време. Кажете ми според вас руската икономика как изглежда и как работят санкциите? Доколко са верни тия неща, че взимали чипове от миялни машини, хладилници и фризери, за да ги слагат на танковете? Това не мога да коментирам. Възможно е да взимат някакви чипове, които да влагат в електрониката, която е свързана с танковете, но не мога да го коментирам. Истината е, че аз наблюдавам руските федерални резерви, които са в тренд надолу. Значи имайте предвид, че икономиката все пак действа с забавено действие, т.е. едни решения сега ще се отразят след 6-8 месеца най-малко в реалната икономика. И ние виждаме, че санкциите от март-април месец вече дават резултат, като резервите на Руската федерална, на Руската национална банка са спаднали между февруари и сега, говоря сега към 9 септември, тъй като това е последните данни, които има на сайта на Централната банка, с 70 милиарда долара. Това са разходи, допълнителни разходи, свързани с войната, извън бюджетните разходи. Добре, за да сме коректни, ще кажем, че Европа понася някакви пасиви в цялата тази ситуация. Спирането на газ и прочие неща водят до увеличаване на битовите сметки на хората, а това е на практика една от целите на Путин, да предизвика социално недоволство, евентуално да разклати демократичните правителства в тия държави. И това се случва в Чехия, в Германия, на много други места. Ще успее ли по този начин Путин да вбие клин в европейското единство, според вас? Не знам във Великобритания как е, но според вас колко тежка зима от чисто битова гледна точка предстои за европейците? Ами аз мога да кажа, че лично аз очаквам сметката ми за ток и газ
за годината, за следващата година, която започва от 1 октомври, да нарасне 1,5 пъти спрямо предишната година. Което... Това е неприятно, но не е чак толкова трудно поносимо. Напротив, когато го имаш предвид, можеш да вземеш някои мерки, така че да балансираш, доколкото ти е възможно, семейния бюджет. Да, това се опитва, това е политиката на Русия в момента, но аз лично не смятам, че тя ще успее поради една много проста причина. Не заради самите сметки, не защото европейците са толкова много про-Украина и против Русия. Нали, не, че не са, но не са, нали, не стават и не лягат с тази мисъл. А защото те усетиха, че Русия е заплаха за техния начин на живот. И те се опитват да запазят техния начин на живот, такъв какъвто го познават. Една победа на Русия в Украина ще означава заплаха за целия европейски континент. И те, аз съм убеден, че в мнозинството си са готови да понесат известни жертви в рамките на тази зима, тъй като аз съм убеден, че от март месец нататък следващата година нещата ще са доста по-различни. И другото, което е, те имат в мнозинството си, пак казвам, дълбоко доверие в институциите. Кажете ми, моля ви, няколко думи за Великобритания. И там сме в нова ситуация, нали? Имаме смяна на премьер-министър, но имаме и смяна на Карула на върха на монархията. Така е. Много промени тази година и то в рамките на буквално на, да кажем, месец и половина-два. Ли Стръс, новия премиер на Великобритания и лидер на консервативната партия, има много тежка задача. От една страна, защото все пак това, което току-що споменах за сметките, се отразява на живота на гражданите на Великобритания. От друга страна, самата партия е в доста насипно състояние. Борис Джонсън я остави буквално разнебитена. Лейбъристите водят с близо 10-12% на всички проучвания последните 3 месеца. А изборите са 2024 година. Тя има реално една година, в която да може да стабилизира партията, да покаже, че има възможност да управлява, че е силен лидер. И така. А от друга страна имаме края на една епоха, което съвсем спокойно може да кажем. Това е кралица Елизабет II. И идването на монарх, на крал Чарлз III. Аз съм убеден, че крал Чарлз III ще бъде добър монарх. Имайте предвид, че това е най-образования монарх в историята на британската държава във всичките й проявления. По-образован от него не е имал. И за Съединените щати на финала да поговорим. Те също са в предизборна ситуация. Как оценявате шансовете на Тръмп да се върне в Белия дом? Изобщо той ли ще бъде кандидата на републиканците? И ако приемем такава хипотеза, какво би се променило в отношенията с Европа, с Русия? Как би изглеждала една такава ситуация? Това са два различни въпроса. Едното е дали Тръмп би могъл да бъде кандидата на републиканците в 2024 година. Този отговор към момента е по-скоро да. Втория въпрос е, може ли Тръмп да спечели избори в Съединените американски щати повече след загубата му в 2020. Според мен този отговор е не. Тръмп никога повече няма да бъде президент на Съединените американски щати поради много проста причина. Средната класа в Съединените американски щати просто го възприема като радикал, че активира радикали, което е факт, и отива да гласува срещу него, ако той е на избори. Това много ясно се вижда в предстоящите мидтърм избори, които са за цялата камера на представителите и за една трета от Сената, където кандидатите на републиканската партия в така наречените свинг щати, които решават винаги изборите,
подкрепени от Тръмп, изостават в проучванията и най-вероятно по-голяма част от тях ще загубят изборите. Докато Тръмп е на терена, докато Тръмп се меси в избора на кандидати на Републиканската партия, Републиканската партия ще губи изборите. Това е. Добре, и накрая в България да стъпим. Как ви се вижда предизборната кампания? Чувате ли някакъв смислен... Да, изпреварихте ме. Някакъв смислен дебат дали чувате, щях да питам. Това, което най-много ме преценява за България, е, че партиите, коалициите, които се явяват на сегашните избори, говорят само единствено на своя хардкор, на твърдите си избиратели, а не призовават и не желаят да се обърнат към така наречените колебливи избиратели и хора, които биха отишли да гласуват. Имайте предвид, че една ниска избирателна активност ще ни доведе до поредната клопка, в която ние няма да знаем какво да правим. Колкото е по-висока една избирателна активност, толкова по-добре за цялото общество. Защото има две неща, които са важни за избирателната активност. Една страна, хората трябва да знаят, че с гласа си могат да променят нещо. И второто нещо, което е да бъдат представени, т.е. три неща. И третото нещо е, че колкото по-голяма част е така наречените индиферентни, попадаме в ситуацията на Русия с индиферентните. И това е риск за нашето общество. Добре, благодаря много за анализа, който направихте. Пазете се, бъдете здрав, желая успех. Yes. Петър Якимов от Великобритания с коментар в Светът е бизнес. Дано да сме ви били интересни. Това беше всичко от мен за тази вечер. Останете с програмата на Bloomberg TV България.